момента си пия сутрешното кафенце в двора на Брестовица в къщата. След малко тръгваме към София. Сега е някъде, не някъде, сега аз го виждаме точно 8 часа и 8 минути. Още е прохладно. Тук обикновено е много горещо. Някъде след 1 час вече ще бъде супер жега. Страшна горещина е тук в този регион. Селото е близо до Пловдив и каквато е пловдивската горещина, такава си я представете и тук горещината. Сега сутринта беше малко по-хладничко. И сега ви показвам двора, в който съм си седнала. Тук има киви, лозичката. Това е смокиня, която се вижда, че вече е с плодове, които ще станат фантастични. Аз се опитвам сега да премина насам, за да ви покажа и гледката към планината. Ето я гледката към Родопите. Тук в двора ви показвам и тази уникална пещ, стара. А тук са подредени скулптури на Ставри Калинов.